Здравейте и добре дошли в криминалния YouTube свят. Много се радвам да ви видя отново в канала. Изненадата ми, както виждате от фона зад мен, е, че вече си имам студио. Специално студио, посветено на това да снимам видеята, за да може на вас да ви е още по-приятно да ги гледате и на мен да ми доставя още повече удоволствие да ги правя. Във времето има някои неща, които може би ще се изменят. Зад мен е празно, трябва да добавя още неща, но нямах търпение, ако трябва да съм честна, исках вече да ви покажа, защото това нещо, цялото си беше проект в продължение на месец и нещо, който обмислях. Много се надявам да ви харесва, на мен ми харесва, много повече от намачканото ми перде, което постоянно ме дразнеше, като го гледах. Ще се постарая да го направя максимално приятно за гледане и без да губим повече време, нека да преминем към днешния случай, който изобщо не е лек. Днес ще си говорим за един мъж на име Алберт Фиш. Предполагам, повечето от вас са чували неговото име и ако сте, сигурно вече са ви побили тръпки. Хамилтън Хауърд или Алберт Фиш е известен с това, че е един от най-подлите педофили, серийни убийци и канибали на всички времена. Той признава за повече от 10 сексуални нападения на деца, но не е доказано всъщност дали тази цифра е реална. Преди да започнем, искам да ви кажа, че това видео ще бъде с много тежка тематика. Това е един от най-отблъскащите и най-бруталните случаи, които съществуват. Ако имате слаб стомах, слаба психика или двете, ви съветвам, може би да не гледате това видео. И ако изберете да го гледате, продължавате напред с всичко, което ще кажа днес на собствен риск. Алберт Фиш е известен още като сивият човек, върколакът от Твистерия, бруклинският вампир, лунният маняк и турбалан. Всички тези ужасяващи прякори трябва да бъдат оправдани, затова нека сега да започнем с ранните детски години на Алберт. Той е роден на 19 май 1870 в Вашингтон. Той е дете на Рандъл и Елън Фиш и е зодия Телец. И аз съм абсолютно отвратена, че споделяме една зодия. Алберт Фиш е имал слаба физика, бил е висок само 1,60 м. Изглеждал е мил и доверчив, но само невинните му жертви виждат чудовището, което се крие в него. С престъпления толкова жестоки, че ние дори не можем да си ги представим. Семейството му има доста дълга история с психични заболявания. Чичо му е диагностициран с мания, брат му е изпратен в държавна психиатрична клиника, а сестра му също така е имала някакво ментално разстройство, което не е било диагностицирано официално, но е била психично болна. Майката на Алберт Фиш също така е страдала от зрителни халюцинации. Други негови роднини също така са били психично болни. Баща му също така е бил с 43 години по-възрастен от майката на Алберт Фиш. И когато той се е раждал, баща му е бил на 75. Баща му умира не след дълго, когато Алберт е бил само на 5 годинки. Той също така е и най-малкият измежду своите братя и сестри. Имал е още двама братя, Уолтър и Едуин Фиш, и сестра на име Ани Фиш. Всъщност той започва сам да се нарича Алберт, защото това е било името на един от починалите му роднини. Прякорът му е бил шунка и яйца, ham and eggs, и той искал да избяга от този прякор и затова е започнал да се нарича Алберт. След смъртта на баща му, неговата психично болна майка, както ви казах, тя е била с халюцинации, не е била способна да се грижи за 4 деца, затова ги оставя Алберт в сиропиталище. За съжаление, това място се оказва едно ужасяващо място на бруталност в паметта на Алберт Фиш. И той казва, че е бил подложен на редовни побои и садистични прояви от страна на възпитаващите го. Заради тежката травма, причинена му там, той започва да очаква насилието с нетърпение и започва да го асоциира с удоволствие, което с течение на годините в неговия случай особено се превръща в много сериозен мазохизъм. Когато е попитан за сиропиталището на по-късен етап, Фиш казва, че там са били безмилостно бичувани и също така казва: видях малки момчета да правят много неща, които не би трябвало да правят. През 1880 година Елън Фиш, майка му, успява да си намери сравнително стабилна работа и скоро извежда Алберт от това сиропиталище.
Албърт е нямал почти никакво образование и е бил научен да работи повече с ръцете си, отколкото с мозъка си. На места пише, че дори не е бил грамотен, но не мога да потвърдя дали това е било така или не. Той се връща и заживява отново с майка си, като по това време започва обаче едни взаимоотношения с едно друго момче, което му представя урофилията и копрофилията. Урофилията е сексуална възбуда или сексуално вълнение, свързано с урина, а копрофилията е консумиране на изпражнения като част от сексуален акт. Тези действия много допадат на болната психика на Албърт Фиш и на по-късен етап той дори започва да консумира своите собствени изпражнения. Също така започва да посещава много често обществени бани, по това време е имало, за да гледа как момчета се събличат. Също така започва с едно друго негово хоби и то е да пише вулгарни писма до жени, намирал е обяви във вестниците и така се е свързвал с тях. Албърт Фиш напуска училище на 15 годишна възраст и става художник и декоратор, като се доказва, че е изключително умел в това. А когато навършва 20 години, Албърт се премества в Ню Йорк и започва да проституира. Това е етапа, в който той започва вече да посяга на млади момчета и да ги изнасилва. Най-честият начин, по който е извършвал тези нападения, е да примамва и да измъчва всички свои жертви, като любимият му начин е бил с този уред, ще сложа снимка, прича на лопатка или на гребло, в което са забити пирони. Или ги е удрял с този уред, след което ги е изнасилвал, или е правил двете неща едновременно, най-често. С течение на времето, неговите сексуални фантазии стават все по-смущаващи, все по-извратени и той тръгва по пътя на сериен убиец и канибал. Албърт Фиш се жени, било е уреден брак от майка му през 1898 година, и му се раждат 6 деца. Децата му са имали привидно нормален живот до 1917 година, когато съпругата му избягва от Албърт Фиш с друг мъж, което е абсолютно разбираемо, но оставя децата при него. По това време някъде, когато съпругата му го напуска, децата му казват, че си спомнят, че състоянието му, психичното му състояние е ескалирало и той много често ги е молил да си играят на садомазохистични игри. В една такава игра той е молил децата си да го удрят с този уред, който ви показах, докато кръв не потече от краката му. Албърт често също така се е покачвал по високи хълмове, протягал е юмрук към небето и се е обявявал за Господ, след което е молил децата си да го удрят с тези уреди по задните части. Това поведение ескалира още повече в себе нараняване, като той много често е забивал игли в областта на слабините си за удоволствие явно, до такава степен ги забивал толкова надълбоко, че те не могат да бъдат извадени след това. По-късно това е доказано за истина чрез направена рентгенова снимка на слабините на Фиш и там се виждат всички игли, които той сам си е забивал. Той също така е бил обсебен от генитално съкатяване и кастрация. През 1910 той започва да работи в Уилмингтън, Далауер и се среща с младо момче на име Томас Кедън. Двамата влизат в садо-мазохистична връзка. Не е известно дали тези взаимоотношения между тях са били по взаимно съгласие, но Албърт Фиш по-късно признава, че Томас Кедън е имал умствено увреждане, бил е умствено изостанал. Можем да предположим, че той изцяло се е възползвал от неговото състояние, за жалост. Албърт примамва Кедън в стара ферма по предлог, че просто иска да се срещнат и започва да го измъчва там. Държал го е вързан в продължение на 2 седмици и е отрязал половината от половия му член. Първоначалният му план е бил да убие Томас, но след това се е разколебал, защото е сметнал, че убийството му ще привлече нежелано внимание към него. Вместо това е решил да го полее с кислородна вода, хвърлил една носна кърпичка върху раната му и му е дал $10 за проблемите, които му е създал и го е пуснал да си тръгне. След това те не се срещат повече. До 1917 всички тези събития ескалират все повече и все повече и Албърт Фиш е станал тежко психично болен, като започва да има и слухови халюцинации. Още по-тъжен, ужасен факт е, че той най-вече е избирал предимно афроамериканци за свои жертви, защото е знаел, че полицията ще прекара много по-малко време в това да търси убиецът на афроамерикански деца, отколкото на бели деца.
Най-големият син на Алберт Фиш достига границата, в която просто не е бил способен да търпи повече психично болното поведение на баща си и го изхвърля. Баща му става бездомен скитник след това и е арестуван на няколко пъти за дребни престъпления, кражби, дребни кражби и за обичайните си нецензурни писма, които е изпращал към жени. На 11 юли 1924 година той забелязва 8-годишно момиченце на име Беатрис Кил да си играе около фермата на родителите в Стейтън Айланд. За да успее да е при мами, той предлага пари, за да може в замяна тя да му помогне да търси ревен. За щастие обаче майка е била наблизо, видяла е Алберт Фиш и веднага го е прогонила, но той се връща на същата вечер и е намерен да спи в плевнята. Родителите на малкото момиченце го принуждават веднага да се махне оттам, заплашват го и добре, че са го направили, защото я спасяват от нещо ужасно. Малко преди да извърши първото си убийство, Алберт Фиш е искал да използва своите инструменти от ада, както той си ги е наричал, върху дете на име Сирил Куин. Инструментите от ада на Фиш са се състояли от малък трион, сатър и месарски нож. Фиш забелязва Сирил Куин, който си е играл навън със свой приятел. Той се приближава до тях и ги пита дали са хапвали нещо за обяд и когато децата му казват не, той им предлага да дойдат с него и да им направи сандвич. Двете деца са се боричкали на леглото, където е бил отседнал Фиш по това време и просто неволно от самата им борба са изместили матрака малко. Под матрака те виждат тези инструменти от ада на Алберт Фиш. Той ги е крил под матрака си и когато ги виждат, просто се изплашват до смърт и избягват, като се спасяват. На 15 юли Алберт Фиш извършва първото си потвърдено убийство. Той отвлича и убива Франсис Макдоналд от Лонг Айланд. Тялото му е намерено обесено на дърво в гората, близо до къщата, в която е живеел момчето. Аутопсията му разкрива, че той е бил жестоко бит, сексуално насилван и в крайна сметка удушен със собствените си тиранти. На 5 октомври 1926 някои източници твърдят, че Алберт е убил 5-годишно момиче на име Ема Ричардсън, но това конкретно убийство не е документирано и не е доказано, просто не е сигурно, че е извършено от Алберт Фиш. Безспорно е ясно на всички ни, че Алберт Фиш е със сериозно повредено психично здраве и има много проблеми. Включително един от тях също така е бил психоза. По негови думи, той казва, че е имал чувството, че Бог му заповядва да измъчва и да осакатява деца. На 11 февруари 1927 година той отвлича Били Гафни, 4-годишно момче. По това време детето си играело на криница със своя 3-годишен приятел и братът, по-големия брат на неговия приятел, който е бил на 12 години. Когато детето е попитано от полицията какво се е случило с Били Гафни, той казва, че турбаланът го е взел. Описанието на детето, самото свидетелско показание, колкото е възможно то да даде, е било точно, абсолютно точно на лицето на Алберт Фиш. Алберт Фиш завежда детето, завежда Били в изоставена къща и го държи в плен до следващия ден. На следващия ден се връща около 2 часа след обед и го измъчва до смърт, като предоставя детайли относно това, което се е случило на своя адвокат по-късно. За почти едно денонощие, в което Алберт Фиш го е нямал, той е оставил Били вързан, запушил е устата му с мръсни парцали, изгорил е дрехите му и го е оставил напълно гол през нощта. А това е малко дете. Прибива детето до смърт с камшик, който е направил от свой колан. Той обезобразява детето, разразва стомаха му и дори казва на адвоката си, че докато го е измъчвал, е пил кръв от раните му. Заедно с ушите и носа на Били, Алберт Фиш е събрал и части от корема му и задните му части в една турба, за да може да извърши канибализъм. Писмото до адвоката също така включва подробности относно това какви зеленчуци и какви подправки е сложил Алберт Фиш в гозбата, която е сготвил от Били и това много ми напомни на случая с Умайма Нелсън. Останките от това, което не е канибализирал, поставя в утежнени чували и ги хвърля в близки езера. Всичко това само по себе си е достатъчно отблъскващо и сега, ако искате, вече може да си починете малко, защото ще преминем към най-известното, най-бруталното, може би, убийство, с което повечето хора свързват Алберт Фиш. Ако имате нужда от пауза и почивка, сега е времето да си починете, защото ще преминем към това.
На 25 май 1928 година Алберт Фиш вижда реклама във вестник от Едуард Бът, момче на 18 години, което се търси работа. Два дни по-късно, вече 58-годишният Алберт Фиш се среща с това семейство по предлога, че възнамерява да наеме Едуард Бът и неговият приятел Уили на работа. Той се представя като Франк Хауърд обаче и казва, че е фермер. Първоначалната жертва, която си е избрал всъщност Алберт, е бил самия Едуард Бът, но когато пристига там, той насочва погледа си към неговата по-малка сестра Грейс Бът. Той набързо се измисля една история, че трябва да присъства на рожден ден на племеницата си и успява дори да убеди родителите на Грейс да я пуснат, за да може тя да го придружи на това парти още същата тази вечер. Малката Грейс тръгва с Фиш в този ден и повече никога не се връща обратно при семейството си. На властите им отнема около 6 години, за да надушат следите на Алберт Фиш. За изчезването на Грейс Бът е арестуван първоначално Чарлз Едуард Поуп на 5 септември 1930 година. Обаче се оказва, че всъщност сигнала, който е бил подаден срещу него, е идвал от отчуждената му съпруга. Той остава в затвора 108 дни за изчезването на Грейс Бът, но в крайна сметка, поради липса на доказателства, се доказва, че той просто не е виновен и няма нищо общо с това и съпругата му го е просто искал да го натопи. Чарлз Едуард е пуснат, но през ноември 1934 нещата стават ужасяващи. Госпожа Бът получава едно потресаващо писмо, може би най-известната част от този случай. В това писмо са описани брутални подробности относно убийството на дъщеря и Грейс. Няма да ви прочета цялото писмо, което Алберт Фиш е написал, но ще ви прочета няколко изречения, като там, където съм преценила, че се налага, има цензура, която е с синонимни думи. Качих се горе и съблякох всичките си дрехи. Знаех, че ако не го направя, ще ги изцапам с кръвта й. Когато всичко беше готово, отидох до прозореца и я извиках. След това се скрих в килера, докато тя беше в стаята. Когато ме видя гол, тя започна да плаче и се опита да избяга по стълбите. Грабнах я и тя каза, че ще кажа на майка си. Как само риташе, хапеше и драскаше. Удуших я до смърт, след което я нарязах на малки парченца, за да мога да занеса месото в стаите, да го сготвя и да го изям. Колко сладко и крехко беше изпеченото и месо в фурната. Отне ми 9 дни, за да изям цялото и телце. Не спах с нея обаче. Можех ако исках, но тя умря девствена. Разследването е водено от детектив Уилям Кинг, като първоначално властите се концентрирали главно върху теория за изчезване. Но в продължение около 5-6 години някъде, колкото ви казах, не са могли да намерят кой е виновникът. Грешката на Алберт Фиш в този случай е била точно в това ужасно писмо, което той е изпратил на родителите й, и това писмо помага той да бъде заловен. Най-бруталният смущаващ детайл в този случай се превръща в капана за залавянето му. Въпреки че писмото, което Алберт Фиш е написал към родителите на Грейс Бът е било напълно анонимно, самият плик е бил маркиран с ето тази абревиатура, която ще е сложа на екрана. Това е съкратено от Нью-Йоркската благотворителна асоциация на частния шофьор. Портиер, който работи към тази асоциация, казва, че просто е взел канцеларски материали и ги е оставил преди да се изнесе. А след него се нанася Алберт Фиш. И става ясно, че Алберт е използвал същите тези материали, за да изпрати това писмо. Детектив Кинг веднага се отправя към това жилище и пречаква Алберт Фиш пред вратата. Когато вижда детектива, Алберт Фиш първоначално уж се е съгласил да тръгне тихо и спокойно с него, но след няколко секунди се опитва да го надвие и го напада с браснарско ножче. Но, както ви казах, Алберт Фиш е бил много слаб, само 1,60 и детектива го надвива, след което е арестуван. Делото срещу Алберт Фиш започва през март 1935 и продължава 10 дни. Той изцяло си признава за убийството на Грейс Бът, както и за убийствата на Франсис Макдоналд и Били Гафни. Голям въпрос, повдигнат по време на съдебното дело, е бил дали Алберт Фиш всъщност е луд или не е. Много лекари отбелязват, че Алберт Фиш е нещо като психиатрично болно чудо, тъй като е изключителна рядкост един човек да проявява толкова много сексуални парафилии и изкривявания. Много хора също така го наричат грешка на природата, защото е изключителна рядкост да имаш толкова много извратени и просто
изключително покъртителни и брутални интереси и да се наслаждаваш на такива неща. Въпреки, че психиатрите и адвокатите на Фиш се съгласяват, че той е луд, съдебните заседатели след едночасов дебат го намират за вменяем и съответно виновен, след което той е осъден на смърт чрез електрическия стол. Въпреки, че не е бил особено доволен от присъдата си, Алберт Фиш е бил развълнуван, когато са му казали, че ще го убият по особено болезнен начин и дори е благодарил на съдята за това, че ще го убият с ток. На 16 януари 1936 екзекуцията е изпълнена в Синг Синг, поправителна институция, където Фиш преди това е лежал. За дребните престъпления, които извършил, както и за тези писма, които е пишел, за да тормози жените. Последните му думи, преди да бъде убит, са били «Дори не знам защо съм тук». Всъщност са били необходими и два опита, за да може да бъде убит Алберт Фиш окончателно, защото се е смятал, че самото устройство е дало на късо, тъй като той е имал толкова много игли, които си е сложил в слабините с течение на годините. Минимум се съобщава за 29 в слабините му. Алберт Фиш е обявен за мъртъв в 11 часа и 6 минути, след което е погребан в гробището на затвора. Към момента на своята смърт той е бил на 65 години. През 2007 година, вдъхновени от неговите брутални престъпления, излизат два филма, в които главен герой е Алберт Фиш. Една документация на Джон Боровски и един филм, който се казва Сивият човек. И с това стигаме до края на днешното видео и на днешната отвратителна история. Много хора ми бяха писали за видео за Алберт Фиш, след като направих едно Q&A в Instagram. И аз естествено си изпълних дълга, затова се надявам видеото да ви е било интересно. Не знам колко ще ви е харесало, тъй като всичко е покъртително, което този човек е извършил. Много се радвам, че решихте да прекарате време с мен днес. Оценявам ви безкрайно много. За тези от вас, които за пръв път ме виждат и сега ме откриват, ще се радвам да се абонирате за канала, за да бъдете част от криминалното семейство. Ще се радвам да ви видя и другата седмица с ново видео.